Иронията и сарказмът в сатирата и извън нея. Сарказмът е използването на ирония, казване на едно нещо, докато се има предвид друго, или други риторични средства по хъплив, нараняващ начин. Има разлика между сарказъм и сатира, въпреки че са свързани. Сатирата е като нож с две остриета. Тя е използването на присмех, ирония, хипербола, алегория или сарказъм за изобличаване на глупост или порок, но е добра само, ако е без ухапването на сарказма и при правилно определяне на това, кое е глупост и порок. Сатирата понякога може да бъде по-нежна, а сарказмът е подигравателен. Иронията е полезна, но само ако е с цел да помогне и преди всичко, ако е изречена с любов. Тя е фигура на речта, която може да привлече вниманието и да изясни положението. Казва се истината. Понякога иронията може да бъде болезнена, защото истината, която разкрива, е убедителна. Добре е, ако това е като щипане при промиване на рана. Малко боли, но е за да те излекува. Сатирата, която използва ирония, за да се присмее нежно и да потикне към необходимото подобрение, може да бъде подходяща понякога, но не и когато в нея се използва сарказъм. Сарказмът, от друга страна, не е полезен. Той има в основата си намерението да обиди или да нарани, без съответната любов или желание за благополучие и подобрение. Вместо това, целта на сарказма е да омаловажи жертвата и да въздигне говорещия. Това далеч не е като промиване на рана, а като сипване на сол в нея. Замърсяването също боли като промивката, но докато промивката заздравява раната, то замърсяването я влошава. Внимателно формулираната ирония може да е подходяща, но злонамереният сарказъм не е.